The real deal Bulgarian language. В продължение на стотици години езичниците не са се покланяли на Бог в дух и истина, както се казва в Йоан 4 часа и 23 минути. То гласи: но идва часът, и сега е, когато истинските поклонници ще се покланят на Отца в дух и истина, тъй като Отец търси такива, които да му се покланят. Истинските поклонници са истински християни и трябва да разберете, че в момента не сте нито едно от двете, но се надяваме, че ще бъдете в бъдеще. Имаше трагедия, която се случи с езичниците християни и светци, които бяха духом праведни вярващи. Те бяха убити от други така наречени вярващи, които бяха физически праведни. Всеки се е наричал християнин преди стотици години точно както се нарича днес. Истинските християни са единствените, които могат да ви дадат истината за Новия Завет, защото имат духа на истината в себе си. Бог има заповед, Бог към Исус и Исус към учениците. Истината и мистерията бяха разкрити на учениците. Марк 4, 1:1-1-2, и той им каза: на вас е дадено да познаете тайната на Божието царство, но на тези, които са отвън, всичко идва в притчи, 12 така че, като гледат, и да не разбират, и като слушат, да не разбират. Лука 8, 9-1-0, тогава учениците му го попитаха, казвайки: какво означава тази притча? 10 и той каза: на вас е дадено да знаете тайните на Божието царство, но на останалите е дадено в притчи, така че, като гледат, може да не виждат, и като слушат, може да не разбират. Учениците за първи път са наречени християни в Деяния 11 часа и 26 минути. Християните преминават през процеса на освещение и стават светии. И така, християните и светците са тези, които учат вярващите, онези, които не са кръстени със Светия Дух с проявлението на Духа на истината. Вярващите трябва да чуят истината от истински християни или светци. Римляни 8:8, и така, онези, които са в плът, не могат да угодят на Бога. 1 Коринтияни 15 часа и 44 минути, сее се естествено тяло, възкръсва духовно тяло. Има естествено тяло, има и духовно тяло. Ефесяни 1 часа и 13 минути, на него и вие се доверихте, след като чухте словото на истината, благовестието на вашето спасение, в когото също, като повярвахте, бяхте запечатани с обещания Свети Дух. Трябва да имате духа на истината, за да преподавате истината. Само истинските християни и светци имат духа на истината в себе си. Йоан 16 часа и 13 минути, но когато той, духът на истината, дойде, той ще ви напътства в цялата истина, защото той няма да говори от себе си, но каквото чуе, ще говори, и той ще ви каже нещата, които предстоят. Бог ще се погрижи за онези, които убиха истинските християни и светци. Фокусът ми е да ви накарам да станете светец. И преди да станеш светец, първо трябва да станеш истински християнин. Истинският християнин е изпълнен със Светия Дух и говори на други езици, както се казва в Деяния 2:4. Иронично е, че замесените в убийството на истински християни наричат себе си християни. Не е имало един истински християнин след убийството на всички истински християни преди стотици години. Това, че се наричаш християнин, не те прави такъв. Трябва да отговаряте на Божието определение в Новия Завет. Разбирането на трагедията на случилото се с вярващите езичници е просто използване на здрав разум. Физически праведните вярващи искаха да контролират духовно праведните вярващи с пари, власт и контрол. Единственият начин да ги контролират беше като ги убият. Те биха предпочели да умрат, отколкото да променят истината в Божието Слово, защото имаха духа на истината в себе си. Йоан 14 часа и 17 минути, духът на истината, когото светът не може да приеме, защото нито го вижда, нито го познава, но вие го познавате, защото той пребъдва с вас и ще бъде във вас. Какво се случи след това, което засегна вярващите? Деноминация. Всеки може да започне деноминация въз основа на собственото си мнение. Ето защо мнозина наричат религията мнение. Може да се основава на малко истина или на никаква истина. Въпрос: как очаквате някоя деноминация, след стотици години, да знае истината сега, когато са започнали без истината? Само защото една деноминация е съществувала, преподавайки своите фалшиви разкази до степен, че това се превръща в традиция, не го прави истина. Нито една деноминация не знаеше,
че Матей 2.8, 1.9-2.0 е определението за християнин. Или че Йоан 3.5, Марко 1.6, 1.6-1.8, Деяния 2.4 или дори Йоан 3 часа и 16 минути определят какво е християнин. Всеки от тези стихове говори за духа на Христос, духа на Бог и духа на истината. Колкото и интелигентен да се смята човекът, той не е успял да разбере духовната истина в Божието Слово. 1 Коринтияни 2 часа и 14 минути, но естественият човек не приема това, което е от Божия дух, защото за него е глупост, нито може да ги познае, защото се познава духовно. Пастор или лидер, който стои пред събранието, наричайки себе си християнин и обществото християни, не познава Новия Завет и няма представа какво представлява Божието царство. Защо не се сравните с учениците, които бяха наречени християни, след като бяха кръстени от Светия Дух? Деяния 11 часа и 26 минути. Те бяха научени на истината от Исус, те получиха духа на Христос. Йоан 20 часа и 22 минути, те получиха Божия дух и духа на истината, когато бяха кръстени от Святия Дух. Деяния 2, 4, и трябва да говорите на езици. Марк 16 часа и 17 минути. В Деяния 2, 4 се казва, и всички се изпълниха със Светия Дух и започнаха да говорят на други езици, както Духът им даваше да говорят. Имате нужда от Духа на Христос, Духа на Бог и Духа на истината, за да бъдете изпълнени със Святия Дух. Тези от вас, които говорят на езици, сега трябва да бъдат научени на истината, преди да могат да получат Духа на истината. Един вярващ, мислейки, че са християни, каза, че са родени в тази деноминация и че ще умрат в тази деноминация. Само защото тази деноминация съществува от стотици години, тя се превърна в традиция със своите фалшиви разкази. Вярващите трябва да разберат, че след като умреш физически, продължаваш да живееш духовно. Йоан 5 часа и 29 минути, и излезте, онези, които са вършили добро, за възкресение за живот, а онези, които са вършили зло, за възкресение за осъждане. Целта на църквата е да накара вярващите да станат християни и светци. Църквата не е създадена, за да задоволи или да накара църковните водачи да станат богати. Събуди се! Чуйте и приемете в сърцето си истината в Божието Слово.